И здравейте хора, аз съм Гого и как ще се играем Майнкрафт. И както казах, инсталирах един сървър и само в повече на този сървър нашето оцеляване, което направих, вече няма да снимам на него никога повече, защото го изтрих, защото е бъгаво. Тая редстоун система сам я правих. И какви яки неща имам. Тъй. О, какъв лак, хора. Не знам за какво е този лак. Вече знам. Ръката ми се клати като гъс. Тъй. Почти спряла, бе. What the heck? Heck? What the heck? Ето през. Не ми се. Ох. Да увеличим яркостта. А към. Тъй. Сега. Ох. Що така лагва? Бе. Хора, исках само да ви кажа, че... Що скачам нагоре? Исках само да кажа, че няма повече да снимам на стария сървър. Няма да правя видео. Исках само да ви предупредя, че съм го изтеглил и че само на него ще снимам. Не само на него, имам и паркур сървър, в който и на него ще снимам. Хора, това беше... Ще го... Не знам, да го кача ли в YouTube или не. Но искам да кажа, че това, който се абонира за мен, искам да пише и коментари. И канала ми ще го променя с друго име. Няма да е Георги Стоян, защото има много такива. И просто ще го направя. Се опитам да променя името. Ако не стане, просто ще го напиша долу в коментарите. И да. Добре, хора. Тук ще приключа. Исках само да ви кажа новината. Добре,